Годината си отива. Тя си тръгва тихо, без да пита. Събира стъпките ни, криви, верни, недовършени. Прибира дреболиите, миговете, почти незабележими, които всъщност най-добре говорят кои сме били. Събира и болките, и онези тежки камъчета, които ни спъваха, но учеха да ставаме отново. И наградите, не златните, а светлите усмивки, добрите думи и шансът пак да опитаме. Годината подрежда всичко в тиха равносметка, като майка, която прибира играчките след бурен ден и ни оставя утрото чисто, крехко, обещаващо да пишем пак за живота си с по-уверена ръка. А ние гледаме след нея с мъничко тъга и благодарност, защото всяка крачка, трудна или лека, е била нужна. Годината си отива, но мъдростта й остава, като светлина, която носим в себе си нататък. И тръгваме напред, към дните ни написани, към срещите, които още не подозираме, към радостите, дето чакат в тъмното да светнат, и към уроците, изтъкани от нови смелости. Годината зад нас затваря своята тетрадка, но не носим думите изкрити в паметта. От всяка рана мъдрост, от всяко падане изправене, от всеки миг по капчица надежда и честа. И нека следващата дойде с тиха топлина, да ни научи да обичаме по-силно и спокойно, да пазим хората, които носят светлина, и да сме нежни, даже когато вятърът ни гони. Годината си тръгва, а ние, пораснали, по-тихи и по-светли, я изпращаме с шепа благодарност и с отворени ръце.